разпоредби на бюджета влизат в сила от 1 август. Така че всъщност от 1 август до края на годината тези средства ще бъдат разходвани за повече инвитро процедури и повече средства за всяка инвитро процедура. Говорим за тези 2 милиона лева, които са отпуснати допълнително. Точно така, за допълнителните средства. С тях инвитро процедурата се увеличава от 5 на 6 хиляди лева. Държавната помощ за инвитро процедура се увеличава на 6 хиляди лева. А останалите плащания по държавния бюджет, които влязат в сила с задна дата, от 1 януари, говорим за увеличението на майчинските втората година от 710 на 780. Тази разлика трябва да се изплати сега август от НОИ. Точно. На куп ли ще бъде? Да, на куп трябва да се изплатят всички плащания, които са натрупани към август месец. Тоест, ако влизат, както е за майчинските 70 лева допълнително над това, което е плащано, трябва да се изплатят за всички месеци до август месец, когато е трябвало за месеца да получават тези средства. 430 лева изчислено на куп ще получат. Ако са били в майчинство от 1 май. Ако са били в майчинство. А увеличението на заплатите по сектори, спешна помощ, МВР, ДАНС, то с задна дата ли е и пак ли така ще бъде изплатено на куп увеличението? Увеличението на заплатите влиза в сила от 1 август за повечето заплати, с някои изключения, учителските заплати влизат в сила от 1 май.